Във връзката всеки има своята отговорност. Мъжете са отговорни за финансово благополучие на връзка, за оцеляване, за финансова сигурност, за защита, за подкрепа. Жена е отговорна за любовта във връзката. Тя е отговорна да има щастие, да има смях, да има енергия, да има хубав секс. Тоест ние се носим отговорни за това нещо. На нас жени е дадено, нашия втория сексуален център, нашата матка, да бъде пълно. Тоест, колкото повече сексуална енергия имаше една жена, толкова повече може да я привлича към себе си, толкова повече може да ги задържи на тази енергия. С това ние раждам бебенца през нашата втора чакра. Мъжете винаги вървят на тази светлина. И когато жена няма сексапил, не се изненадате, че той не иска да идва. Когато жена живее през мъжката си енергия, тя е мъж и жена в семейство, т.е. тя изкарва пари, тя се грижи за него, за всичко, тя няма време, няма почивка, нейната сексуална енергия отива надолу. Т.е. това е като скачени съдове, докато енергия на воля, успех, постижение отива нагоре. И в този момент тя става асексуална. Тя може да бъде много красива, но няма сексуална енергия в нея и не се получава секса. И не привлича мъжете, независимо от своята визия и успехи. И с това за жена е много по-важно да бъде по-сексуална. И когато тя е сексуална, има време за почивка, тя може да направи мъж до себе си щастлив. Но и той е щастлив чрез нейното щастие. Ако тя е нещастна, той няма как да бъде щастлив. Защото мъже са много зависими от нас в емоционален план. Те са много нежен пол. Колкото да говорят, че ние сме нежния пол, не е точно така. Така че нашата женска отговорност е да се погрижаме, да се чувстваме щастливи в своето семейство, да имаме енергия, да сме отпочинали, да сме заредени за секс.